Що народ! Много се радвам да ви видя. Много благодаря за гостоприемството на Paradise Mall. Абе, въобще, пощенска кутия за приказки си е любимото ми събитие на всички времена. Аз отново ще чета един прекрасен текст на прекрасната Мила Михова. Казвам отново, защото обикновено ми се падат все нейни текстове, а те са толкова забавни, смешни и интелигентни в същото време. Та, чуйте го. Когато хората се развеждат, винаги има един, на когото всички честитят. Обикновено е той, който е запазил апартамента и кучето, но не и онзи, за когото остават детето и сметката за психотерапевт. Когато няма дете, е още по-лесно да се вземе страна. Ето сега, вижте ме мен, например, прясно разведена, след 4 години брак с мъж, за когото няма да ме чуете да кажа лоша дума. Защото той просто е един прекрасен, честен и много свестен човек. На раздяла с него си казахме, че това не е провален брак, а един много щастлив брак, който просто е продължил 4 години. Прегръщахме се благородно, увещавахме се, че никой няма вина. Всеки казваше на другия, ама както за тебе ще бъде най-удобно. Съобщихме на всичките си приятели и роднини заедно. Посрещахме фразите, аз съм сигурен, че ще се оправите. Кимайки любезно с думите, по-скоро не. На въпроса, имате ли нужда от помощ или от контакти, и двамата казвахме, не, всичко е уредено, няма проблеми. След което в продължение на 3 месеца след подаването на документите за развод, все още живеехме заедно в неговия апартамент, прескачайки кашоните с моите вещи, защото то се оказа, че да си намериш апартамент в София изобщо не е толкова лесно. Освен ако, разбира се, не си съгласен да живееш в Манастирски ливади, където винаги има супер луксозен едностаен апартамент за 160 000 евро. С гледка към прането на съседите в блока от среща. Сега бяхме се разбрали, че той няма да ме притиска да се изнеса, докато не намеря нещо наистина прилично, нещо удобно. До вечерта, в която той не се прибра и не каза, ма е така съвсем, между другото, знаеш какво, ще се наложи да се изнесеш малко по-бързичко, защото, защото новата ми приятелка е бремена в петия месец и иска да оправим хоум офисът и да го направим на детска стая преди бебето да се появи. Са, аз знам, че не мога да решавам интеграли, но значи 3 месеца от подаването на документите за развод срещу бременна в петия месец. Окей, в този случай ще ми е малко сложно да спазя обещанието си и да не кажа нито една лоша дума за този прекрасен, честен, свестен човек. Затова направо минавам към това как целият ми багаж е в гаража на нашите, не без фасони от страна на майка ми, защото, цитирам, ми е комфортно да паркирам чинкуенчентото на улицата заради тъпите ти кашони. Разбързах се. Намерих една брокерка, обясних и с две думи. Трябва ми студио, нямам изисквания за големи пространства, искам да мога да имам кът за хоум офис, да е близо до метро, да е близо до парк, да имам паркомясто, склад, да е ново строителство, да е светло, не държа на голяма кухня, може и бокс дори, защото аз не готвя много. Искам наоколо да има магазини, заведения, за да си правя работните срещи в близост. След 3-4 апартамента в близост до метростанции Надежда, Обеля, Геме, Димитров, които ми се сториха просто абсурдни, брокерката каза, има само още едно място, за което се сещам, ама е малко необичайно. И къде? Питам. Метростанция Витоша до Южния парк. Води ме, казвам. Добре, утре в 11 ще те чакам пред мола. На сутринта съм пред мола. Брокерката пристига и казва, айде заповядай, като ми сочи входа. Решавам, че ще вземем кафе преди огледа. Тя обаче ме води на втория етаж и казва, ето тука, четвъртия обект след аптеката, магазина за домашни потреби и магазина за бельо. Какво има там? Новото ти жилище.
Как така бе? Ами, идеално е бе. Отговаря на всичките ти изисквания. Обявиха го за даване под наем ония ден и веднага се сетих. Малко е необичайно, било е магазин за дрехи, ама айде влизай, влизай. Гледай сега, светло пространство, има собствен санитарен възел. Там отзад в пробните ще си бутнеш преградите и ще ти стане веднага на спалня. Отпред го правиш офис и нещо холче. Няма кухня. Няма, ама пък с ескалатора си направо на фудкорта. Супермаркетът ти е на минус едно, метрото ти е на минус две, паркингът също. Имаш фризьорски салон, кино, аптека, химическо чистене, абе, магазини за всичко. Скоро ще открият фитнес. Аз не знам как ти обясня, че апартамент с подобни общи части, по-добри от този, няма да намериш. Отделно, че нощно време ще ти е тихо, ще ти е спокойно, защото съседи няма, бе. Единствено, само не можеш да пушиш и да имаш куче, иначе влизаш, излизаш, правиш две крачки в Южния парк си, там пуши колкото си искаш и гали чужди кучета. Всичко е точно, бе. Еми, не знам дали заради факта, че съм притисната от особено странния период от живота ми или идеята за бившия ми съпруг, който чака бебе от друга или идеята за майка ми и нейното прословуто небесно синьо чинкуенченто ме подбутна да взема прибързано решение, ама още в същия следобед подписах договора за наем. За две седмици преустроих магазина в мой нов дом, изнесох си вещите от гаража на нашите, подредих ги на новото място и заживях в мола. Отделно от факта, че майка ми е разкъсана между позицията, че да се живее в мол е лудост, и това, че като се разрази спор на тази тема по време на традиционния ни съботен обяд у нас, всяка от нас може да стане, да влезе в Зара и да си купи нова рокля, за да отхлаби напрежението. Не бе, наистина, сега, да живееш в мола просто е супер, казвам ви. Единственият минус е, че... периодично някой влиза в хола ми и пита, чвито, какво продавате? Аз казвам ми, нищо. А те седат, гледат ме и викат, че добре тогава, ще взема три. Плюсовете на това, да живееш в мола, са безкрайно много. Значи, каквото и да ти липсва у дома, можеш да си го набавиш по пижама и пантофи, и то без да напускаш кооперацията. Разбира се, от охраната ме помолиха поне да слагам сутиен, като ходя до супермаркета, и да не влизам в киното със собствен алкохол. Ама иначе останалото е супер, наистина. Всички в мола са ми приятели. Денят ми минава страхотно. Ставам, мия си зъбите, слизам в фитнеса. Въпреки че преди да го открият, тичах по 20 обиколки на третия етаж, като понякога ползвах пейките и кощетата за буклук за препятствия. Иначе сега, като се върна от фитнес, взимам си душ, качвам се догоре да си взема някаква закуска, кафенце, пак ми се карат, че съм похавлия и с синя маска на лицето, ама мене изобщо това не ме интересува. Тя е за активна хидратация и избистране на тена. После слизам в Зара да ме облекат и съм им казала, че ако вземат да турат едно барче до пробните, лично аз ще оправя световната икономика след кризата с COVID. После минавам през фризьорския салон да ме издухат. Издухват ме. Едно момиче ми сваля гел-лака, мажа ме с заздравител, влизам в Дъглас, гримирам се, после до Нотино да се фъсна с някой парфюм, качвам се в хоум офиса да поработя, на обяд имам срещи с клиенти. Леле, няма да ви обяснявам колко им е лесно да ме намерят, само им казвам по ескалатора от фонтана, после след аптеката и магазина за бельо, аз ще изляза да ви посрещна. След работа обикновено излизам да взема въздух, ама... дори не ходя до парка, направо на терасата на мола. Ако имам нужда така от по-интензивно взимане на въздух, се качвам на въртележката. Винаги на бялото конче, любимо ми е. После си взимам една бутилка вино, защото... На третия месец от развода почнах да излизам по срещи. Те обикновено искат да ме водят по вечери, по барчета. Аз им викам, бенашкво, ела направо у нас. Тука има всичко. Той идва, пием вино, качваме се на кино, пак ми се карат, че си внасим алкохол, натискаме се в киното, после си тръгваме.
Държим се за ръце по ескалатора, водя го у нас, пускам малко музика, натискаме се на дивана и той по едно време: оле-ле, аз забрах да взема презервативи. Викам: няма страшно, бе, муци, аптеката е през един магазин. Не, наистина, вечерите просто минават чудесно. И защо? Защото живея в мола. Затова. Казвам му после: виж сега, бих те поканила да останеш, ама сутрин тук става много шумно, наистина. И той си тръгва. Аз си лягам. Там, където едно време е имало пробни, жените са се чувствали дебели, грозни, особено в еластична материя под изкуственото осветление, което в пробните навсякъде по света винаги е направено единствено с цел да те унижи. Но аз съм спокойна и щастлива, защото в моята спалня съм си сложила само една много красива нощна лампа и като се видя в огледалото, се виждам в сумрак. Загадъчна, красива, по пижама. И нямам нито една грижа на този свят. И точно в този момент се сещам как моя бивш не спи, защото бебето пищи. Той сменя памперси, храни го с биберони, пее песнички, дундурка го, моли му се и е на ръба да се простреля в капачката от отчаяние. А аз най-самодоволно спя в мола. На другата сутрин се качвам да си взема круасан и кафе за закуска, пак съм по розов халат и тюрбан. Сложила съм си едни златни пачове под очите, защото като не спа достатъчно и ми излизат тъмни кръгове. Както си стоя на опашката, зад гърба си чувам: вие сигурно сте съседката от третия етаж. Обръщам се и виждам един младеж по боксерки и по пантофи. Явно гледам абсолютно стресирано, защото той казва: аз съм Сашо. Взех помещението, където беше магазина за електронни цигари. Вече и аз живея в мола. Искате ли компания за кафе? 6 месеца по-късно с Сашо вече живеем в апартамент на улица Кишинев, само през 2 преки от мола. Но все още, когато отскочим за круасан и кафе или бутилка вино, или както днес за тест за бременност, там винаги, винаги се чувстваме като дома си. Аплодисментите ви са за Мила Михова, тази луда жена. Не знам дали е тука, дано да е, за да я прегърна силно.